Хората и градовете споделят обща съдба, която често преминава през бурите на времето, за да донесе своя отпечатък от миналото и да го завещае на бъдните поколения. Районът на Дупница е заселен от незапомнени времена. Бистрите реки, спускащи се по склоновете на Рила, са приютили хората още в дълбока древност. Следите, оставени от древността, напомнят за величественото минало на тази област, а природата е оформила изключителни местности, които привличат многобройни туристи и търсачи на непознатата и дива красота. В близост до град Дупница се намира кокетното село Бистрица. То е прочуто не само с бистрите си води, но и със своята църква, издигната преди век и половина от опитни местни майстори. Сградата е един от шедьоврите на българската възрожденска архитектура. В края на селото стръмна пътека отвежда към сърцето на Рила. Живописният маршрут преминава през изкрящи водопади с кристални планински води. Изградената екопътека е добре маркирана, с места за отдих и отмора. Тя отвежда до местността Самоковището, като преминава през неописуеми природни пейзажи и отвежда до внушителните бистришки морени. Високо над импозантните скали са достъпни за посещение няколко от най-дивите кристално чисти рилски езера – Градинските и Воденичарските. Районът на язовир Калин и хижа Иван Вазов е едно от най-интригуващите места из Великата Рилска пустиня. Суровата околност навява мисли за вечност, хармония и спокойствие. Във всеки сезон Рила е различна, многообразна и загадъчна. Туристическите маршрути в неопитомената планина са обозначени и даже неопитни туристи не могат да се объркат. Чистата сила на природата е превърнала Дупница в духовно, културно и историческо средище на цялата област. В района са разположени множество старинни храмове. Един от тях, църквата Свети Никола, в село Баланово, пази изключителни примери от позагубеното резбарско изкуство на старите майстори. Единствена по рода си у нас триизмерна икона се съхранява в църквата на село Самораново. Известно още с високата си камбанария и изключителен иконостас. В околностите на Червен брег е запазена една от най-интересните средновековни църкви в България. Запазените фрески напомнят за забравените умения на старите зографи и тяхното преклонение към детайла в изкуството. Стенописите на църквата в съседното село Тополница напомнят за важността от съграждане и въздигане на духовни ценности, което местните хора сякаш извършват с особено усърдие. В района на Дупница има още множество културни и природни забележителности, които разказват за сложната връзка между хората и природата. Жилавите корени на местните българи са дълбоко впити в земята, която ражда удивителни пейзажи, утолява жаждата за знания и потъва в сърцето като магическа приказка, разказана с много любов и съпричастност от векове за векове.